Вие сте с борсовата информация. След печалбите, реализирани през изминалата седмица, в началото на тази брокерите в Париж решиха да ги осребрят и продаваха масово закупените на високи цени фючърси. Това доведе до леко поевтиняване на всички контракти в Ренската столица с едно единствено изключение актуалния на рапицата. За разлика от европейската борса, тази в Чикаго приключи деня да си с цяло зелени резултати. С най-голяма печалба се открои царевицата, която преди дни беше на минус заради доброто време, което позволяваше бърз напредък на жътвата. Ето и подробностите отвъд океана, декемврийската пшеница добави 2 цента и четвърт до 736,25 за бушел. При леко поскъпнало евро, чиято цена се покачи до 1 долар 16 цента, това прави 232,24 евро за тон. В Париж хлебното зърно от декемврийските доставки загуби 2 евро до 274 за тон, като при над 17 000 изделки бяха изтъргувани фючерси за 869 000 тона. С 7 цента до 532,75 за Бушел се покачи цената на царевицата на бърсата в Чикаго. Това са 180 евро за тон. В френската столица ноемврийската царевица остана с 50 цента под чертата, падайки до 245 и 25 евро за тон. Тук продажбите бяха в размер на близо 43 000 тона. Нагоре продължава и американската соя. При старта на борсовата седмица тя записа плюс 3 цента и 3 четвърти до 1221,50 за бушел или 385,30 евро за тон. От ноемврийския контракт на Европейската ерапица бяха продадени само 85 000 тона, но въпреки това цената и се покачи с евро и 25 до 673 и 75 за тон. Следващите контракти обаче останаха на червено, като за сега най-ефтин е августовският с цена от 549 и 25 евро за тон.